И здравейте, хора! Днес играеме криница. С тези хора. Ето с тези хора. Здрасти. Да не жума аз. Сега чакаме с нея да, да спира с канчето и да почваме. Той жуми, хора. Бързо! Криница! Хора, ние сега се криеме. Аз трябва да къде да се крия. Тук е някакви хаставаци, масталаци. Ау, сега ще се върна. Леле, сега жумиме такова. Той жуми. Крих се. Идва от край. Тухо. Планина Витуша. Седа от 5 минути тук и никой не ме намери. Захаме. Хара, той жуми. Крих се. Седнато. Пусти мене. Ето го там. Пусах се.